апдейта на Grow Garden и в момента се случва нещо много яко. Да, са евента. Това е моя приятел Шиш от училище. Играем на Grow Garden и в момента Джандал буквално лети с опашката му. Буквално хора, исках Beanstalk толкова много време и вече получих. Много съм благодарен на админа, който пусна в сток. Мога да ги махна тези Dragon Fruit, те не ми са нужни. Аз се оправих. Аз не мога. Нет, чай, какво ще пусна сега? Знаеш какво е това? Не знам. Това е като диско. О, тази е две ембърлилита. Ехо? Откъде? Къде ми пораснаха две ембърлилита? Heavenly! Имам Heavenly! Най-после! Това ми е първия Heavenly. Знаеш ко? Обичам те. О, хубаво мирише, много хубаво мирише. Ма не в мене, брат. Beanstalk. Това ми е първия Beanstalk през цялата ми игра. Guys. Да. Downer. We're on the biggest game ever. How insane is that? Ама знаеш кой е най-големият това? Най-голямата игра? Коя? Blocks Fruit. Да, ние искаме да биеме Blocks Fruit. Затова той казва да направим World Record. Big shoutout to my boys in the Philippines. What? Чакай, пускам си сплинкър. Аз нямам повече. Ще отивам да си продам. Да не спря видеото, Не, продължавам го. О, 1 билион. 1 билион получих. Не билион, а милион. I feel like this time for DJ. Някой ще пуска DJ. О, мага! Идвай! Отивай в гершопа. Ето го онара! Не, това не е онара. Админа. Мите, виж, да пиши крила черта и данц. О, да. О, да. Хора, ще дойдем след малко. Спирам време. Чакай, не. Мите, ла, спри, не. Има бамбук. Какво? След малко ще се върнем, хора. Хора, пичагата пусна Ембър Лили в стока. Ето. Не ви лъжа. Буквално вече имам 3... О, да! Вече имам 3 Ембър Лилита. Това са по ядовите, бе, by the way. This enemy is the best yet. Stocks weather events. Стоката е най-яката. Weather евентовете не много, ама стоката. Стоката ми хареса на мен. Я чакай, искам да взема гершопа. О, да. Буквално, знаеш какво? На мен буквално виждам много неочаквано нещо. Тръгна си. Виждам нещо много неочаквано нещо. Знаеш какво?
отдолу на инвентара ми пише Пипер, Бисталк, Ембър Лили, Грей. Просто не мога. Не знам. И аз съм като тебе. Аз си полия бинсталка. Аз ще се полия бинсталка, не ме интересува. Слагам всичко на бинсталка. Да ми порасне много бързо, много бързо. Това не е любимо. Ами Мите, че знаеш какво ще стана другия евент? Знаеш ли що? Що? Съмер евент. Да. Ще е много крейзи. Не очаквах днеска да ми дадат бинсталк, брат. I need to think of what events I can run with many players. Диското е the best. My nerd developers told me there were some events with break Roblox. Не, няма да ми брейкне. Няма да ми крашне. На мен няма да ми крашне. Аз съм с телефон. Не знам какво ще стане, ако ми крашне. Аз съм с... They are holding me back. If you unrut them, аз съм с най-силния компютър. Може да издържи доста. Няма да ме крашне. Аз съм с телефон, аз със сигурност ще издържа. Аз съм с телефон. Can you guys imagine being told by some nerd I can run Jandal Storm? Jandal Storm? But I can't. Ела Мите, ела и тука, да кемпи ме и тука. Да кемпи ме и тука, знаеш ли що? Ако има нещо, да се качим на него. Ако има нещо, да се качим на него. Например, ако има летящия джангъл, да скочим и да се качим на него. Аз не мога, аз ще стана. Брат, Гледай, брат. тръгна. That felt good. Виж. Омага. Не. Опа. My phone ring and he's yelling at me. Опа! Не трябваше да го правиш. Аз казах, ако искаш. И сега... Дай сега пуска Шинт Соник, брат. Да ни гони. Ама наистина представиш ли си да добавят Шинт Соник като стока? Това ще е доста пари. Или Сигма Сид. Или Шарк. Ала виж, вземи си го. Виж, като моето е почти. О, Пепър! Пепър! И какао! Нещо друго? Бисталк! Стига няма. Сега се. Ама пак не ни излага, давай ми какаото, което искахме. Искам да гледаш. Какао, пепер, грей. Просто си ги служи. Служи си ги да не ти е пълен. Знаеш какво ще Guys, направя? we are going to beat the world record for the most plays in the game. How crazy is that? Много. So much. Мите, знаеш как ще ги разпределя? Диско! Мите, знаеш как ще ги разпределя? Мутни, искам виоларите да чуят музиката. Но мютни се, ще мютни се. Окей.
хора, началото ще го увелича. Guys, if we beat user, we will beat the biggest game ever. Let's do it. If we beat Amber Larry 3 putty? 3 putty? Oh, yeah, Also, the update cooked on pet. Мале, чувствам се Господ в момента, не мисля. 10 милиона! Моята градина е вече богата. О, и това е моето. Добре, може да се мютнеш сега. Спря диското. Знаеш ли що колко меналите са лоши? Защото са... Лоли. Защото дадат много малко. Да, знам. Значи и аз си ги махам, Хора, махам си кокосите за 2000 лайка, моля те това да проработи. Ей, чак, както си! Дай, чао! И както си те се траши. Хора, слушайте нас, ние сме експерти по гравокара. Затова вие по-добре не го правите, защото според мен вие ще се нубите, бе. Не дей да ги обиждаш, няма да ми гледат видеята, Някой може да се нубове. Да, някой може да са нубове, ама някой може да са с билиони. Окей. Да, то някой може да са... Опи! Ще опи! Той каза, че ще опи. И сега гледаш. И сега няма... И сега гледаш Канди Блосъм. Не, мите. И сега някак си гледаш. Всички фрутове са... Рейнбоу. Да, буквално. Сега следващото. 4 милиона. Това е много малко. Destroy plans. О, дай. Нищо не е OP, брат. Нормална стока е това. Това е нормална стока. Хора, той е... Окей, това... Here comes the... OP стока. Чувам някой да говори. Какао. Пепър. Какво друго? Моля, бинсталк. Искам емберлини. Искам бинсталк. Моля. Стига де. Това пак е добро. Това не е лошо. Това пак е опи. Това не е лошо. Това си е опи. Пайнапъл също го махам. Да, Апъл. Пайнапъл е... Аз помня. Ще си чисти. И Апъл ли да махам? Ако искаш. Чакай да си малко. Чакай, какво пусна? Айде! Диско! Брат, той ми е любимия админ вече. На тебе е любимия лице, той ми е любимия вече. Отворих се малко ваша. Ще махам си апълите. Аз тук имам много място. Аз в момента си отварям място. Доста. Отворих си доста място аз. И дори искам да видиш колко много място. О, май гад.
от една буквално Roblox е станал най-известната игра в Roblox само за една година. Коя? Grow a Guardian. Да, нали, не мога да повярвам в момента. А тук там направо боксът трябваше да We're making history! Ала, моята градина стане много по-добра в момента. дай на мен пуша. Виж, Аз имам доста място. Мен не беше закрупана. да, и на мен. Да! Миналия път Джандър ни излага. Онъра ни излага. Да. Сега искам админ да го направим. Искам админа да ни излага. Какво да направя, виж? Много. Ще не го направя. Това най-якия ден. Чиши, това най-якия ден ли е? Да. Нали? Се преместя. Моля те, глойкайте. Гой! Шиши, след 5 минути ще е новия апдейт. 5 минути още. Още един описичо. Sugar apple! Да, наистина! Coming in! О! Мале! Хора, това е най-якия ден през живота ми, наистина. Получих си Beanstalk, по който го мечтах доста време. Получих Ember Lily, дето също. Ама няко... Това ми е най-добрият акаунт за сега. Това ми е най-добрият акаунт, да, наистина. Това ми е най-добрият акаунт. Вече. I can't believe. Аз също, брат, че се разрува още малко. Брат, той ме кара да се разрива и аз. Чакай, че наистина не се разревах. Илон, we're going to Mars. Още е бъднили. Не, Beanstalk! Пепър! Не, брат! Не! Какао! Че се разрева! Не мога! Разревах се. Брат! Това ми е най-любимия онър, брат. Има 2 Beanstalk-а вече. Брат, на мен! Не мога. Не, брат. И да, най-хубавия 100 кева. Брат, аз не мога. Аз
дали. Ам това го правя явно. No way. Айде. Най-добре това е. Беше най... Това беше най-OP. Това беше най-OP стоката през живота ми. Брат, имам супер много място. Да, брат, и аз имам. Thank you all so much. 10 милиона. Не. Чакай, наистина колко сме? Мале. Не, наистина, това е доста. 3 милиона лайкове. Хора, джойкайте Grow Garden веднага. Ами нали знае, ти трябва да направиш лайв стрим, за да могат да чуят сега. Мога. Айде, новия апдейт идва. 15 секунди. 14, 13, 12, 11, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Шопа! Яви шопа! Отиди в шопа. Изписа нещо. Кокетолио! Омага! Пускай си го. Какво има в стока? Има шугар апъл! Виж! Има шугар апъл, ела да видиш. Кокетолио! Брат, има шугар апъл! Аз имам 2. Ехо? И аз имам 2. What? Има шугар апъл вече. Аз си махам всичките петове. Pick up. Cooked all. И аз имам 2. Она какво И аз имам прави? 2. Ще ни... О, получих огромен бинсталк аз. О, я виж, ела тука. Виж, крафтинг, може да крафтваме. Трябва ни... Крафтър свит пак. Флявър свит пак и 10 хърбита. What? О! Айде! Благодаря ти, Онър. Обичам те. Няма ли да пуснеш шугара апъл да видим какво е? Моля те, пусни шугар апъл да видим какво е. Берлин! Да, той буквално го пусна. Не мога да повярвам. Значи ми казва... Брат, престани. Има нещо ново. Нектар, шейд. Хайфрут, има хайфрут. Ама аз нямам пари. Не, това е тръж. Юр, как то не... Да, аз вече ги сложих.
Да, Те вече ми летят. О, получих огромен бинсток. Получих огромен бинсток. Брате, ела да ми видиш бинстока. Ела да ми видиш бинстока. Чакай. Премествам се. Ела да видиш, ела да видиш. Виж колко... О, айде, диско. Хора, получихме диско. Шиши, получихме диско. Последен блу банано. До банана. Това Виж, покъде. моите блу банани без са и тук отпред. Ма те са траш. Не, наистина. Траш са вече. Ама са лимитирани, за това ще си ги Брат, пазя. представяш ли си да получа диско Ембър Лили? Я ми виж огромния бинсталк, бе. А да ми видиш огромния бинсталк. Доста капа час. Доста. А, это... Паца. Working B. Thank you all. Сега си вземам всички фрутове и ги продам. Аз Колко не. пари ще взема? Аз не. Аз ще Колко? продължавам. Аз ще продължавам да взимам мутации. Изчакай за още мутации. Изчакай за още мутации. Добре, взех си само от бананите. Изчакаме за още много мутации. Имам почти само 100 хиляди. А само си взех блуд бананите и вече имам 400 хиляди. Ей, о! Хора, аз от 50 милиона станах малко броки. Шиши, я ми дай от твоята градина, защото тя има много мутации. Какво? Дай ми мангото. Малко манго. Защото съм мангото. Да продам. Диско. Ако искаш, ти решавай. Това е хубаво. Полинейте диско гол. Това е по... Чакай. То това... Чакай, искам да видя сам по... Не искам да ти го дам. Знаеш ли що? Аре, 7 милиона ми трябва. Ще ти дам нещо друго. Знаеш ли що? 10 милиона ли? Защото това, което щеш да ти дам, дава около почти... Дава 47 милиона. Къде си ще ти дам ли това? Това ли е?
Само това. Ти ще го твата. О, 2 милиона. Брат, 4 милиона ми Това трябва. е 41 милиона. Това е 61 милиона. Трябва да ми още 4 милиона. Знаеш ко? Взимай това. Това е 41 милиона. О, май гот, не мога да повярвам, че ме даде. Оле, то наистина хора, 41. Сега чакаме за евент. След Би. Аре бе, Би, кога ще свърши? Я чакай да видим. Той за какво говореше? Пепър, Знаеш ли какво ще направя? О, я виж! Пепър, Ембър, Лили и Какао. Дай да го видим. Пепър, Ембър, Лили и Какао. Дай да го видим. Ай, Мастер Сплинкър. Не благодаря. Знаеш ли какво ще направя? Какво ще направиш? Ще направя крафтър сид пак. Сид пак ли? Аз нямам флява Да. сид пак. Аз нямам флява. О! Айде. Мите! Много е, че виждам това. Много е, че това е рил. Буквално ще ти направя скриншот. Сега че го пращам. Опс. Ще се направи така. Брат, не мога. Ще пуска нещо. Предотви се. I just will cry. Искам да виж сидовете. 10. Искам да Working. Айде. виж сидовете. Ауе. Виж какво пусна. Pollinated доста. Ще имаме доста pollinated. Ще имаме доста. Какво? Виж, мите. 5 ампарлили, 2 бинсталк, 4 пепер, 3 какао, 2 грейп. Да, знам ли? Аз просто там много рич. Да, ще имаш билиона. Знаеш какво ще направя с тия всички фрутове? Какво? Ще направя спринкър тактиката. Диско бис! Да го видя това. Мите, виж, гледай. Гледай това. Искам да гледаш кошера, какво става с кошера. О, what? Когато излезнат бит. Диско, да. Да, диско са. Ето още! Още диско! Още диско бит! What? Брат. Ауе. Шиши, това е на якия ден ли? Шиши, това е на якия ден ли? Да, и аз приемам. Don't forget summer event is our biggest. I can't wait for you to see it. Еми, аз само трябва да изчакаме. Аз съм мога. Клини спрей? Има клини спрей. Ела в стоката има клини спрей. Клини спрей! Да, за доста пари. 15 милиона.
Знаеш кога ще го купя? Искам го... Clean Smitation of Fruit. Оу. За какво ти е това? Опа. Това... Брат, това ти маха пари. Cleanse mutation. Еми сега на кое да махна? Дай на пеперите. Брат, На пеперите не ми трябва. А то имам само полинейтед на пеперите. Още 5 пъти. това е много топ. Най-топото нещо на света. Защо? Купуваш това и губиш пари. Не. Губиш пари. Така готово. Без да исках изгубих пари, без да знам, ама съм добър. Съм добре. Още един полинетът, още един полинетът. Аз имам доста полинейтед. Дори не знам какво. Кога ми пораснаха, бе? Кое? Кога ми пораснаха, бе? Кое пак? Кое пак си е пороснало? Виж, това е блуд, това. Добре, дори знам това какво направя. Ето, взем си един flower seed. Взем си flower seed и чакам. Чакаме и тук. Ето. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вече мога да крафна. Добре. Това е якото на кръство. Крафтане. Мите. Няма ли да адне? Она няма Много ли сме да адне? тук. Той няма ли да адне нещо яко? Той спря с... Админа спря с яките неща. Крафт! Това. Пиши, защо бускаш толкова? Какво? Ти ли бускаше? Сега ще да правим нещо. Добре, що мога там. Къде ми отиде, бе? Къде е пейката? Забравя. С това ще ви справя. Така. И ще го преместя тук. За да никой да не влезе. Така. Право на мен. Да, така по-добре. Благодаря, Омар. Даде админ. Мастър!
Причо ни даде мастер спринклер. Мастър! Брат, всичко ме е разбъркано. Ще ми дадат гершоп. Аз съм Да, то... два пъти. Това такова 2 пъти. Брат, това е най-якия онър. Който съм имал. Чакай. Сега най-после мога да си го сложа на бинсток и да ми порасне. Какво ще направя? Нали там има селект рести. Ще селектна това. Спайс, спритзър, спринкър. Трябва пепер, ембър лили, какао и мастър спринкър. Шиши, нали си спомняш? Нали си спомняш? Мастър, какао, пепер и ембър. Къде има какао? Ако искаш да ти дам. Ето. Какао. Пепър е лесно. Какао, пепър и ембър лили. Чай, къде ми беше ембър лили? Да. Чакай, може ли ембър лили? Лите, може ли един ембър лили шаблон не порасне? Брат, шокнат ми е, не мога. Шок ми е. Добре, тогава дай някакъв друг. Растат ми. Ти няма. Виж колко много имам, растат ми. Това съм сложил мастер сплин. Чакай да се полея. Знаеш какво? Ще спосъда сам. Ето моя ембър лили сид. Ела да ми видиш, че мястото, дето пак се направите, за жалост. Чакай да се направим. От какао си го направих този път. Да се взема батърники. Знаеш какво, Мите? Ела, пречил мястото ми. Брат, ела, виж, от какао. Тук се слагаш. И може да наблюдаваш. Благодаря за помощта за Ембър Лилитата. Едното ми е готово, само да порасне, ще го дам. Ма, кога ще отиш на магазина? Шиши. Може ли да се разръба? Но 2 бинсталка вече. Да, може. Хора, ще се разръба и чакате. Хора, върнах се. Да, растат на Ембър Лилитата. Доста ми растат, ще ти дам. Моля, искай сандвич. Ела малко да си чилнем. Знам, че няма да ми дадеш голден ембър лили, защото имаш един голден. Запази си голден. И просто ми дай един ембър лили. Ела да се чилваме докато растат. И да пиеме кафе. Аз ще пия малко вода от моя watering can. Аз ще смуча от манкото ми, без това е вкусно. И ти мучиш, достигай до тебе. Ето, давай.
Много е вкусно. Да. Ана! Защо го изядай тук? Бързо бе! Ма самоучица не са яде бе! Абе какво го прави? Абе защо е розово бе? Ти ми усра мангото! Що ми усра мангото? Вече Ай, не е чао. розово. Ай, чао, сори. Ай, чао, сори. Бягай, бягай. Защо? Абе, ние забрахме в стока, лай. Какво имаш? Няма. Искам да видя какво ще е Sugar Apple. Дали ще е добро или ще е... Аз ще си взема всичко от градината. То на Админа спря. Шиши, събери си от градината всичко. Точно това правя. А. Полинайте, полинайте, полинайте. Аз няма да дам на пчелите полинето. Аз ще продам всичко. Да, те вече са, че да даш на пчелите е безумие. Да. Те сами да се хранят. Защо не направят те сами да се хранят? Не ние да даваме на Queen Bee. Колко пари ще взема? Аз колко ще взема? Аз съм доста опит в момента. В момента имам 456 милиона. Имам още много. Брата, здравеймос. Ще се взема Beast. О! What? Джандо! Джандо! Или както се казва? Точно знам. Грея Грола Гарден дори не знам Аунера. Дори знам как да спелвам името на Аунера. Не, колекнах си! Шок Тембър Лили. Не, шугам са, не съм. Така, аз съм добре, аз ще си продам инвентарите. Знаеш ли каква ми е целта? Каква е? Да получиш 1 билион. Да. И аз съм... Минам съм половината. Брат, това много малко пари ми даде. Минах половината. Имам 565 милиона. Аре, защо? Имам огромен пепър, запазвам го. Да имам мутас. Ауе! Сега първото, което стане, ще го дам. Защо Джандъл просто стои там и прави нещо? Нещо като... Те просто... Той буквално се моли, виж го. Вите, има вече те още малко и са готови. Кое? Много се радвам. Кое? Ще се колекна това. Опа. Дори не съм осъзнал. Мале, Шопан. Бинстака ми е на 94%, ще му го полежиш ли? Ето е тук. Ето. Ей ми го, че аз нямам. Ще ти го полея. Добре.
Ти нищо не направи. О, направи. Нищо не направи. Готов е. Главата ти. Ти ме усра. Хора, Ти новия ми бинсток е готов. Сега му стана огромния. На този огромен бинсток ще имам доста бинстокове, както гледам. Той продължава, а не сега почва листата отстрани. Чакай да се ги преместя тогава. Един тук. Да, един е тук по средата. Аз имам много фрутове. Аз имам много малко, защото аз ги селнах всичките. Хора, вие знае ли? Почнаха да ми растат големи пепари. Защо почнаха да ми го... Аз съм лъвки. Почнаха да ми растат огромни. Ела да ми ги видиш пепарите, брат, те са огромни. Някои не са, повечето от тях са. Виж. Знам. Какво се случва? Голям пепър. Ще чакам за мутации, докато няма да се взема. Имаше голямо какао. Къде бе, брат? Още едно ми расте. Брат, какво се случва? Защо получавам огромни неща? Да, това си е нормално, да. Това е много нормално, защото аз се го имах отдавна. Това също не е толкова, ама... Чувам го. Брат, нямам търпение първия ми бинсток да порасне тук. Ето вече ще порасне. Не, да взема и да го селна. Има кокос. Ужас. Хора, никога не вземайте кокос и кактус. Знаете ли дори какво знам за тях? Те са траш. За кокоса. Ти имаш два кокоса. Ще ги махна. Ама кокосите. The size. Много големи. Ама за колко се продават? Една стотинка. Имаш бинсток, който е малко накриво. Бинсток, че е малко А знаеш бинсток? Знаеш едно бинсток без мутация колко дава? много малко. От 20 000 до 30 000. Да, буквално. Айде! На мен ми изписа Cooked On, ми даде мутация на Burn какао ми даде. Не, това е нормално. Къде бе, брат? Скам на мен. Не, ето го тук горе, бе. Ще си взема огромните какао. Виж, ело тук. Виж, гори ми. Заради Cooked All. Благодаря. Какво прави кукето? Какво прави олиото? What? Това... Хора, може да го кажа. Това е огромно лайно, а това е още по-голямо лайно. Чакай, what? Шише! Ела да видиш. Намерих разлика. Виж, нали това е нормално? А защо това е червено? Буквално. Защото такива. Слагам се кукето олио. Какаото пили е. 240, не е толкова лошо. Хора, ще си продам тези петове, защото аз си мисля, че те въобще няма да ми помогнат. Те наистина не помагат, защото са... Лол. Ама те са май 5. 8 милиона?
Squirrel? How is this work? 1 милион. Hedgehog? Имаш ли готов Ембър Лили? А? Имаш ли готов Ембър Лили? Да, само да си сел на Squirrel. Аз имам супер много 4 това. милиона. Живот. Аз имам супер много живот. Ами, ако искаш си ги селни за пари. Да, ще селна. Качваме се на огромния бинстък. Падам. Качваме се на огромния бинстък. Брат, ако сами ме видиш, ще ми види огромния бинстък, който е почти в небето. Ало, мислиш ли, че това би е World най-големия бинстък? Не. И аз така се мисля. Сигурно някой има още 10 метра така нагоре. Не, 20 метра. Защото, добре. Искаш ли да ти кажа как е... Първият ми бинсток расте. Мите, Първият ми искаш бинсток ли да ти расте. кажа как изглежда градината на Лунара? Аз знам Candy Blossom. Не. Да. Тук е един Rainbow Beanstalk, тук друг е Rainbow Beanstalk, цялата градина е в Rainbow Beanstalk. И Candy Blossom. Не, той няма Candy Blossom. Брат, той е умнара. Има. Ама той не се е сложил. Служил се в едно видео, го буквално видях. Candy Аз съм Blossom и виждал Rainbow само. Beanstalk. Еми явно се е сложил. Знаеш какво прави? Ембър лилито ми все още расте. А пък го виждам, че е готово. О! Няма sugar apple. Бамбук. Хора, аз съм доста мангото, както виждате. Вижте. 1, 2, 3, 4, 5 мангото. Ко. Ела. Какво е това какао, брат? Какво е това какао? Имам още едно тук. Не, това не е. Това не е какао, бе. Това не е какао. Опа. Да. Това не е такова. Опа. Малко се Има заблудих. само. Малко се заблудих и аз. Ой, имам Ембър Лили, ела. Ела тук. Ето. Чао. Ембър. Брат, си викам. Това ще дава доста пари и гледам. Това е така. Искам да селна това бърна. Ето, крафтва ми се. Какво е? Мите, все пак трябваше да ми дадеш това, знаеш що? Що? Защото ти дах все пак фрут, който е 41 милион. Не лъж, бе. На. Ти какво правиш? С Ембър Лили. Един хубав спринкър. Прави спритър. Спринтър. Правя спайси, не знам си какво спринкър. Какао, пепър, Ембър Лили и мастер спринг. Опа, и аз може да го направя. Си използвах мастер спринг. Виж, това е много готино. Те са направили детайли. Тук меда, тук Виж. мастер спринкърите. Тук Виж. Виж.
В момента за първи път си колекнах бинсталк от моята градина. За първи път. Я дай да видим сега. Чакай, и аз искам да си колекна. 53 ми беше. 53 хиляди. Ей, на малко. Ами хора, може да се каже, ние ще тръгваме да играме нещо друго, защото ми стана малко скучно, нали? Да. Ай, на Life Together. Да, ние ще играме на Life Together. Peace out.